Добър ден, уважаеми зрители! Утре ще преобладава слънчево време, вятърът ще отслабва, средната температура на деня ще бъде 15 градуса по Целзий, като ще бъде по-ниска в сравнение с днес. Максималните температури в южните райони ще са от 15 до 17 градуса, в северна и източна България между 12 и 15. Минималните температури за деня на морския бряг ще са от 8 до 10 градуса, в останалата по-голяма част на страната в интервала от 2 до 7 градуса. Относителната влажност на въздуха, отношението между количеството водна пара, намираща се във въздуха, и максималното количество водна пара, което въздуха може да поеме при една и съща температура, ще е 62%. Абсолютната влажност на въздуха ще е от 15 до 18 грама на кубичен метър при температури от 14 до 17 градуса. Атмосферното налягане ще е 1031 хектопаскала, ще преобладават предимно движещи се надолу антициклони в области с високо налягане, които се характеризират с малко или никакви валежи, и по-малко циклони, които ще предизвикат завихрания на студени и топли въздушни маси, определящи съответно и топъл и студен въздушен фронт. Ще преобладават високи облаци цируси, които се образуват в топъл фронт, топла и влажна въздушна маса, издигащ се над студен фронт, студена въздушна маса, и ще преобладават ниски облаци, купесци или така наречените кумулуси. В планините ще остане ветровито, особено по високите части. Ще има временно увеличение на облачността, но валежи не се очакват. Максималните температури по най-високите ни върхове вече са градус 2 под нулата. Повече облаци и слаби превалявания ще има утре в северните части на Балканите. Над по-голямата част от полуострова времето ще остане предимно слънчево. Сняг ще продължи да вали в Европейска Русия и северните райони на Скандинавския полуостров. С валежи от дъжд ще бъде в централните райони на континента и на Британските острови. Предимно слънчево време във Франция и на Пиренеите, където затоплянето ще продължи. И у нас още в понеделник максималните температури отново ще се повишат, но в северна и източна България ще бъде ветровито. Почти без промяна ще се задържи времето и във вторник и в сряда, с променлива облачност без валежи. Ново временно застудяване се очаква в четвъртък. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятен ден!